Здравейте! Започва втората тренировка за перфектни задни части с мен, Цвета Капитанова. Тя е доста интензивна и освен, че ще оформяме, ще изгорим и много мазнини. За целта ни е необходим степер, а който няма такъв, може да го замени с стъпалото на стълбите или някакъв подходящ предмет от дома си. Сигурна съм, че ще намерите такъв. Започваме с първото упражнение. Застанете близо до степера, като краката са на ширината на раменете. Отскочете енергично върху степера и върнете веднага долу. Като начало, докато още не сте много тренирани, започнете само с подскоки, като в последствие ще изпълняваме упражнението с подскок и клек. Продължаваме с второто упражнение. То ми е любимо, защото изпълняваме напади, но върху степера без смяна на краката. Тук важат всички правила за нападите. Дълбок напад, коляното да не преминава върха на пръстите и да следва посоката им, а тялото изправено. Третото упражнение ще атакуваме мощно глутеусите и то много интензивно. Клякайте дълбоко от долната фаза на упражнението, а гърбът винаги дръжте изправен. Запомнете, че нападите в страни, освен глутеусите, натоварват и оформят много добре и вътрешното бедро, върху което трябва постоянно да работим. Застанете прави с прибрани крака един до друг и направете широка крачка вдясно, след което върнете енергично в изходно положение. Направете същото нещо вляво. Изпълнете по 20 повторения с всеки крак, като редувате вляво и вдясно. Сега ще включим и упражнение, което е перфектно и за мускулатурата на корема. Какво по-хубаво от това, докато изваряме перфектно дупе, да стегнем и корема? Важното в случая е корема през цялото време да е стегнат. Преминаваме към маховете.
Те ще натоварят концентрирано задните ни части, като страничните ще атакуват и бричовете. Застанете на колене върху степера и изнесете десния крак в страни. Крака е идеално изпънат и в контрашпиц. Изпълнете 10 повторения, след което сменете крака и изпълнете още 10. Без да почиваме между упражненията, продължаваме с махове с вид на 90 градуса крак, като през цялото време се стараем да запазим градуса. Кракът отново в контрашпиц, като трябва да усещаме натоварването изцяло в глутеусите. Изпълняваме по 20 повторения с всеки крак. На финала ще завършим с избутвания. Най-ефективното упражнение за дупе. Съберете още сили, защото не можем да минем без тях. Заемете позиция тилен лек и поставете краката на земята извън ширината на раменете. Избутайте енергично нагоре и върнете в искано положение, но дупето не трябва да докосва пода. След това избутайте нагоре, като едновременно с това приберете коленете максимално едно към друго. Изпълнете 40 повторения. Не забравяйте да изпълнявате тези упражнения редовно. Гарантирам ви, че ще промените вашето тяло и то само за 2 седмици. А сега ви желая приятна почивка до следващия път с моите виртуални тренировки и с мен, Цвета Капитанова.